започвам? Да. Добре. Значи аз играя една изцяло лоялистка армия от Dark Angel. Абсолютно така. Въобще не се е присъединил трейтър към тях. Не. Още са лоялни към императора. Води ги Company Master на Fifth Company of the Dark Angels, на който му помага един лайбрериан, да може да се справя с зиносите и другите еретици. Преиграва. Това са лоялисти там. Да, всеки така казва. Има 3 тактикал складове, като едни от тях са още руките. И девастатори, за да помогнат със свалянето на тежките еретици и зеноси. Тъй като имаме грамадна армия от зеноси, която се ополучава, извикахме помощници от Death Watch чаптера на Space Marine и Инквизицията да ни Тези помогнат. как се играят, между другото? Тези всичките са един склад. Но те са отделен детачмент. Те са отделен али детачмент. Специално да. Да. Те са allied детачменти и са един отговарят юнит. на правилото. Да, и са един юнит. Всичките. И това е естествено Ravenwing. И това е Ravenwing, който ще се появят малко по-късно. Не защото се е присъединил нов лайбрериан, който се появи от нищото да се присъедини към армията. Да, и има Spikey Bits. Да, лоялистки. Това са лоялистки Spikey Bits, който пита. И те ще помогнат с това с изтръпването на земности и оцеляването от унищожението. Total not suspicious, не. Добре. Това е 2000 точки, напълно лоялисти Dark Angels. В смисъл, наблягаме на напълно лоялисти. Да. Колко би било лесно да имам follow focus. Така, това е армията на тиранидите, които ще излизат всичко наоколо. Започваме с два хайв тиранта. Единия, който е екипиран с Reaper of Obliterax за близкобоен тиран. Този красавец. Другия пък е изцяло далекобоен с два Twin Link Devourer. Отделно имаме два бруда с карнифекси, по един във всеки бруд. И двата са екипирани еднакво с Twin Link Devourer отново, по две бройки, адренал гландове и гадости като цяло. За кои гадови говорим? Те много гадови, аз обърках. За карнифексите. Големите страшни работи. След тях следват един брут зоонтроп и неуротроп, които са основните ми псайкъри. Следват малките неща, един брут хормаганти и два бруда термаганти с дивауръри. И най-важното от целия отбор са Gene Stealer култа от Death Watch, които са на фокус. Които всичките ще инфилтрират. Това също ли трябва да са Gene Stealer? Това са хибриди между хората. Да, мутирали. В първи им стадии. Ти поне нямаш претенции да си нещо лоялист. Тези са в първия стадий, тези са във втория, тези са в третия, това са вече pure Gene Stealer. Просто Gene Stealer. Благодаря, здравей. Това е примарха. И това са пак 2000 точки гниди. Низмор флеймтровер. Така, и сега тук имаме истинските лоялисти в тази игра. 2000 точки Dark Angels, за които все още не съм решил, но лайла в моята армия ще е моя лайбрериан, който е лайбрериан Tenebrous Dassar, който в случай има история с Ravenwing, затова е в черно, за разлика от статуите на стандартен лайбрериан, който не е така. Към него, като един Combined Arms Detachment, ще има тези сладори, ще има два тактика отряда по 10 маринци с красоти, плазма предимно, и един Fast Attack мотори
В случая тези са, поправка, тези са елити, не са Fast Attack. Тези са Raven Wing Black Knights, към които... Не, Black Knights не са ли елити? Command Squad беше елити, да, бъркам ги. Значи правилно един Fast Attack, който е Raven Wing Black Knights. Значи не изглеждат на Black Knights, тия дори са Green Knights. Няма значение. Така ли? Да. Защото не кажа, че са Black Knights. Ами не остана време. Добре, хубаво. Ще знаем, че са Black Knights тогава. Така, които са предводени от един не на фокус, Librarian на байк, който преди малко се получи ръката. Така. И към тях, естествено, къде без Deathwing Redemption Force, да. Формацията Redemption Force, да. Които в случая са два отряда терминатори, предложени от един, това е моят безрък терминатор Чаплин, т.е. Interrogator Чаплин с терминатор Armor, който е без ръце, защото не е боядисън. И е много по-лесно да го боядисън така. И един Dreadnought с неговия дроп под, което е в случая едно Summersby. Summersby, къде са ми парите. И така, терминаторите са с един отряд е с плазма, две плазми, другия отряд е с два Assault Cannon. Този Cyclone Missile Launcher не съществува. Това е илюзия, поставена от The Fallen. И така, това са моите 2000 точки on the nose, както се казва, на абсолютно лоялисти, отново повтарям, лоялисти, Dark Angels. Да, абсолютно. Така, шумта. Така, всеки терен е Difficulty Dangerous и също така всички юнити имат Move to Cover, което значи, че не ги забавно опаш по едно демидж. Така, в началото на всеки ход, дори да не е твоя, всеки модел, който не е в терен, а на открито, получава Environment Damage, който е Strength 4, AP нищо хит. Ясно. Да, така че който за дебелите единици не им пречи това. Обаче за кекавите неща, като на вас куполута, ще бъдат. Точно това не ми допада, защото вие може да си стоите по сград, отгоре си стреляте и до там. И какво без това ли да? Ма не е смисъл и ти можеш да се движиш тук до тук. Бягаш един терен на друг, за да така ще е Environment Damage. Нямам толкова мувмент, за да бягам примерно от тук до тук и да правя нещо. Това ще е повече терен, няма да е така. Да, реално погледнато и кратерите и те ще са терени и така нататък. Пазите от лавата. Basically the floor is lava. Basically. Не, ще го... Това ще ти с некъде друго. Начинам се да се залага. Къде? Ето след. Заповядай, слушам те. Това е Котсто, by the way. Здравейте. Хей. Никой друг няма снима между другото, си първи. Всички са срамежливи. Аз снимах продават, защото не съм. Това е една войска, Това е Iron Handове. 2000 точки Iron Hands. 2000 точки. Представи ни тези прекрасни Iron Hands. Пушаш на месо. Всички. Да. Така. Почва от тази страна, защото Почваме. Това са Contemptory от новия Betrayal Cult. те се играят като Contemptory, имат Те отделни си правила. играят като Contemptory, с отделни правила, да. Би трябвало да са с мултимелти, но не са. Да, ясно. Стандартни... We are not rich Assault. enough to be WYSIWYG. Стандартни Assault терминатори. Те са си WYSIWYG. Да. Много ги обичам аз. Command Squad на байкове и Chapter Master също на байк. Доколкото разбрах, това ти е Warlord или бъркам? Да, това е Warlord, който малко е направен по билда на Chapter Master Smashfucker, който е много гаден, явно. Към един Tech Marine. Един Tech Marine, който си е абсолютно домашно сглобен. От до. Powerpack, всичко. Отзад има два отряда Tactical Marine, по-отзад един пълен девастейторски. С два Last Cannon и две плазми. И три Razorback с Twin Link класове. Да, значи работата е, че много интересно, маринците няма са в резервеците. Не, няма да са. Добре. Освен ако няма някакви точки за завладяване рано в играта да ги натваря и да ги
да ги Добре, пратят там. значи това са 2000 точки Янахнец. Good, good. 5 човека free for all. Fucking A. И какво си взел, Драгне? 2000 точки fucking chaos. 2000 точки fucking chaos. Само искам нещо да кажа, така и така съм тук. Лоялистите обещаха бисквитки and there are fucking cookies. Yes. Респект. Абсолютно. И Така, и какво? 2000 точки fucking chaos, възможно най-много демон принцове. Това е Белакър. Това е нъргълски демон принц с Black Mace, въпреки че държи меч. He looks fucking corn. Children of the Corn. Добре, окей. Children of the Corn. Така е. Да, тези изглеждат достатъчно нъргълски, за тях съм съгласен. Тези са такива Chaos спаунове с маркав нъргъл. Всичките. Това е едно райно, в което са прибрани 5 Plague Marina и 2 Sorcerer. Двата Master Level 3. Чудно. Облитератори. И те с маркав нъргъл, защото нъргъл is the fucking shit. Отзад имаме хаваци, защото хаваците работят. Девастатори по хаоско. Да, абсолютно. Така и това са плег зомбита? Не, маринци, такива, култистичета на обикновение, Ясно, да. пушечно месо малко. Абсолютно. Този ми е големия як сорсър на колело, който ще се размотава с спауновете. Добре. Така. И един И Хелдрейк. един Хилдрейк. Нека да не забравяме fucking Хелдрейк. Хилдрейк е естествено няма, с, да си бърн. това. Как се казва, не? Горелката? Белфлемър? Да, за Белфлемър. Разбира се, Белфлемър. Найс. Няма как да не е Белфлемър. Окей. Значи 2000 точки хаос. Дай, бичес. Нека да фърлим още малко. Агора трябва да реши. Да, нека да обясним, за който не е ясно. Това са само 6000 от 10 000 точки днеска. Пак е не. Защо е насам насочено, бе, хора? Никаква идея. Така съм Да не знам, просто така го сложих. Знаеш всъщност за това за Danger. Да. Оп, о май гад. Back in you go! Горския кинев. И нали, логично за вселената на Forty Cage, вместо нали, една експлодираща планета всички да я евакуират, те ще се сбият на нея. Да. Чак, каквото ми се струва много голямо сравнение с моето. Не, окей. Точно така. Аз тегла, да, тук малко трябва да се... Или просто това не е в центъра. Ами не, в интересната беше в центъра, така както гледам. Къде е в центъра? Добре, този всъщност Даже трябва да дойде. още една идея можем натам. Той е Горе-долу да толкова дойде. Оръжието излиза, но базата не излиза. Знаеш какво? Fuck it. Има лайнер сайт на всичко. Да, Ето пред центъра. Снимаш ли? Да, просто снимам, няма защо. Стъв. Окей. И за следното плаваш. Аз съм следен, за да снимам. Това е супер. Хармонацията. Да. Между другото и аз ги имам. Аз имам. На единия имам Dominating Visibility. Не, взимай си, аз просто снимам. На другия Shrouding Dominating Visibility. Малека отбор. Слан кава. И Така. моите и двете са това. Сори. Ти е кавара? Там. Така стоят нещата. Какво се даваме на там? Добре. Даваме на там. Не, дай да се разминем. В смисъл, даме сам да мина. Това е как че 6 инчета. Не, 12 инча мърза. Тук обикновено повече. Да, тези, които са... Да. На целия юни. Така. Значи, тия всички имат като слон кава всеки. Да. Драги, не мога да стига светлината. Не стира служекто е 6. Граво е дженерал. Минус 2 като чарджор, минус 2 инча като чарджор. Great success. Сложи зара на това. Добре. Возите различни зара. Тези ще дойдат до тук. Ладно, само ако искаш, не стои там отвън. Този ще се премести Не така. стои като изгонен. И отвътре ще дизгорджне своето карго.
Бе. Те са толкова дърво. Толкова са дърво. Мисля, че да те бъдете по-малко. Да, ма е по-готин. Смисъл и модела е по-готин. Тия са малко наистина острели. Не, тихо се. Този не го мисли толкова, играй за Да, просто. Yes. Гледам как не го Този мислиш. ще долети до тук. Той лети ли в момента? Да. Да, в момента е in the air. Flying. Up in the air, up in the air. Това райно ще пробва да се измести 12 инча насам. Има такова, има доза блейдс, така че Но по-тихо имаш мовтокавър и без това. с райно. Всички. Всички имат мув трукавър заради... Заради мисията? Да. Новите модели. Старите. Викам, не изглежда много така различно. Нали, In Да Universe, аз съм прекараш много него по-стари. там. Има право. Има право. Смисъл са. Не, просто мина през стената. Кува и днес. Ще дисплейсна ето за това дърво. Не в гората. Отида кинефа. Абсолютно. Така. Anyone in there? Но тези, разбира се. Тези също 12 инча напред. Колко ще забравяме да заместим човек. Хубаво, че някои от нас имат по-малко юнити. Да. Те ще намаляват се. Да, Така. това ще е кошмар за сглобяване после. Кое? Това, което снимам в момента. Нали? Абсолютно. Да, вероятно така ще бъде. Psychic. Psychic, нямам повече. Значи. Нямам повече мувменти. Значи за Psychic фаза. Едно. Но. Плюс 3 милиона. 9 и 3, 12. Това не е... 13 зарчета. Аз само 6 имам общо. Аз нямам сега. Мисля да си вкарам лайбрерия, но Задължех. задължа. Значи, този желае да касне по Васко твоите. Такова. Тата потия, Shroud of Lies. С 6 зара. Това от кой скува? Това е на Black Legion формацията. Няма. Където си стреля по моите. Това дето някой от твоите стреля по някой от твоите. Да. Добре. Тук. Отида. Да. Това е доста. Ще трябва точно мускул. Ще трябва точно мускул. 9 аз съм се облегнал в success, момента. 5 success. Едно ти трябва, нали? 3 ми трябват. Щици? Да, само. Няма една щица само, но трябва да ми ги найдеш 5-те. Not even a little bit. Окей, направи си 32 на атаки с тези по тези. The treachery is strong with this one. Пропуснах ти фейса, човек. Сори. Да, демонстрирай. Не може да натиснеш спусъка ли? А? От Хилоч. Не, то се записва. Написа ли го? Не, то видео снимам. Сега Сега ли разбра? Да. Добре, аз съм използвал 5 шара. Това е локър. Локър. А, то е локър. Този може да е за това етажа. Значи, още... Или може просто да се фърли в знак на отчаяние. Ще мога само да минеш. Той има картешница и фитнес навсякъде. Някъде в Psychic Power. Той къде ще ни троли с това всеки повод. Просто, нали, реша. I regret everything! Yes. Си.
Колко ще отнема да ги вземат буквално? Добре, аз междувременно... Използвал съм 5, Всичко е наред. общо 13, което значи, че има още 7 зарчета. Двата опарча са нагласени. Използваш 6. 5 зара. И примерно беше казал, че ще използваш 6. Ма фърних само 5. Окей. Значи имам още 7. Хубаво. Защото отнеме цяла вечност. Не, няма. Не, се отлагаме с напален. Да, драги е бавен. Приключваме. Този иска да си касне едно Invisibility за 4 зарчета. Докато аз го фърля, ти може да го фърля. Success. Защото има и да страна след това. Този е Invisible. I'm making a note here. Huge success. Това ти беше всяко клас. Не, имам още 3. Oh my god! Този иска да касне един фир на този карнифекс. Fearless. Няма значение, няма да правиш фир теста, обаче е рол. Success. Също така искам да му се изпища в лицето. Success. Той в момента е на 7, без 1, става 6. Мятам 3 зара и му бия толкова рани. Да, добре, мятай си. Умрях. И това беше за моя Psychic Face. Вау! Как? Какво? А те са колко? 10 ли? Като и направиш 30 атаки по тях с 6 плюс сейф на 3 тъфнес с 4 стрент, Чакай да умрат. Деваурите няма от ляпе. Не. Не. Не, няма. Да оставаш и ЯП да имат. Добре. Значи, за да не остане назад... Все още искаш да нападаш ме? Да. Довърши го. Защо? Не тия. Не ти е бе. Сега, Васе, значи погледни нещата реалистично. Ти трябва да си ходиш във Варна. Значи трябва да умреш. Варна? В София. Да. После до Варна. За по-кратко през Варна. И тъй като ще отнеме толкова време... Не, ясно, че ще измра. Чарджове. Първи. През вратата. Чакай, няма ли да стреляш? Стреляне бе. Да, без да мислиш. Добре. Далече са. Не са далече, виждам ги. Къде? Ти имат 5 пускава се. Така ли? Да, защото това не дава пуснало. Добре, супер. Съзнавам, че този обектив не е много добър за видео. 48 инча. Фокусният му ринг е толкова дребен. Рулетка за 48 инча. Е там. Значи, Освен ако не стреляш от тази сграда по тези резерви, най-вероятно 48 инча стигат. Да. Most likely. Къде ти трябва да соча? до онези ще стигне ли там? Не. Не. Не прекалявай. Подева за малко. Не прекалявай. Тиранидите стига обаче. Да. Според мен. Материните са в камера. И тия са в кава. На 2 плюс кава. Там. Тия. Да. Нямаш кава до тях. Fuck you, Окей, 4 хавака по тях. С крак ракети. Мисове. 3 хита. Това двойчица там. Да, тя не хитва. Какво бяха тия ракети? Стрелят 8 АП1. Не, AP1. AP3. АП3 ли беше? Какве, не бяха ли... 3 лунда. По твоите докладци операции. Трилно те се заминават. Чакай, нали имахме Night Fighting? Имаме ли най-файни? Нямаме. Добре. То нали за това мрънк ще вас, че... Аз Три си плюс метнах плюс за Wartrade Infiltrate 2 пъти и не съм инфилтрирал нито един юнит. Така ще го кажа. Добре. Но поне можеш да го използваш. Така е. Ако имаш желание. Аз моето един желание не може. Бриж бърнарска тениска ли? Да. Yes. Драгни, но please. Тези ще се преместят. Sweet Lord. Oh Lord, I think I'm coming down with the vapors. Така, сега... Път не са някаква си. Не, спокойно вече само при. Няма да се преместят в шутинга. Ще чаржнат по тези. Първо чарж по тези, от тези, През вратата вътре? по тези. По тия горе? Те горе, нали мога? Може. Добре, Сега да имаш достатъчно. имам 7 инч.
И игнорирам difficult terrain. Overwatch. Мисля, че стига. Да. Може да Overwatch. Ще ги сложиш ли? Просто ще ги сложа така отдолу. Зарва. Ползвам моите, няма проблем. Overwatch, Не, тия са loaded, Да. Те само знаят. Loaded with Плазмата Imperial отдолу ли да я фърнем или? Да. Значи 4 удара за болтери. Rapid fire се. Добре, една ще фърна още 4 удара. Имаш два съксеса за сега. Малко странно сега. Не, нито едно от тези не е. Ще не държи. Значи два пита. Драги, колко пътна са? Драги, колко пътна са спалновата? Да, си мятам вече. Чакай да ролвам, по 2 рани има. 1,5. Мисля, че петишката влиза. Не. Не? Драгни, колко тъфнес са тия типове? 6 броя. Тъфнес! 6? Добре. Значи петица влиза. Да. Не, 6 трябва 4. Не. Трябва 6. И плазмата. И тя прави това. 5-5. Те не влизат. Това ще е добре, ако беше влезнал. По най-близко. Междувременно какво? 2 рани по най-близкият ми спам. И тези ще дойдат тук да те ръчат. Ном. Аз сега не мога да ги орбитал на тия, защото са в комбат. Close Combat би трябвало да Има не едно общо правило, че като е free for all игра, ако има Close Combat меле, където участват по-вините, може да страдаш. Където не участват. Да, искаш да го играем така. Примерно, ето тук. То всъщност има логика. Можеш да орбитал бомбнеш ето там. Може да се стреля по мелета, които не участват, които не участват в по-вините. Добре. Добре. В такъв случай... Тук. Млади там. Да разровнем. Окей, Demon Weapon. Demon Weapon ще ти завре 12 атаки. Хитлера в гърлото ще ги завре. Общо взето. Подай, какво се зариш, като се зариш? Това ходиш. Подай Demon Weapon там. Така. 5, 8, 12. Хитва на тройки. И... Не, те са на груба в момента малко. Не ставам мизерабъл. Да, той не беше там. Ние от така бъдем директно. Нали аз следвам тук, другите не са плати. Така. С момчо Да, аз съм с флешбен оръжие. Чай да погледнам. Искате да ви кажа колко време отнема хода на Драгни до тук? Колко? 14 минути. И не се шегувам. И какво? Нищо. Това с всяка фазата му. Да. Хода на Драгни. Ще си им всяката му. Сечил колко продължи? Кой е сечил колко продължи? Не, мога беше точно 3,2 минути, разбираш ли? Да, 3 минути, 14 минути. Значи, Аз мога да го снимах, защото забравях, че снимам. има 5 рани на AP2, влизат... С две думи той иска да ти каже да си махнеш юнит. Този юнит да се махне. Въпрос, апотекерето тук не им ли дава някакви неща? Имаш... Къде е този Апотекерата в този... Има филм на Пейн. Ама в този отряд не е ли? Филма не е Пена е същия за отряд. Значи не е за отряд. Филма Пена е за отряд. Мога ли изобщо да ги спасяваме? Не. Имаш и филм на Пейн или Волсей? Имат фана път, сега Ами, не добре. Добре, да. Какво? Къде има Филма Пена? Iron Head Chapter Tactics. Да. 6 плюс. Окей, впечатляващо. Спасих. А те колко са? Петима. 5. Значи, Трите болтърмаринки умират. Трите болтърмаринки умират. Окей, направи си атаките сега и след това ще си направя с келспауновете. Келспауновете този ход, между прочим, имат... сега ще ти кажа какво имат. Аре бе, да ти 4 плазми на Rapid Fire. Драгни ще развия брутални мускули, братле. Хубаво, че махна вертикалния гръб, че тежи. Това е... В смисъл, те най-ново сами да си гръмнат, разбираш? 2 двойки и 2 единички на плазми на Rapid Fire. Аз съм най-никакъв. Плазми на Rapid Fire, ти смеля още. Ти си смеля още. Смеля атаки правиш. Тези трябва да консолидират на Добре, значи 2. Да, 2. И 1 и 2. Не, нищо. Значи това е еквивалента... Те явно са някакви нови, в смисъл, не те са ги направили на маринки от скал. Да. Ми добре. Което всъщност никъде не ги прави нови, защото скаути карат по стотина години да видиш нещо това.
Чак стотина може би не. Не, реално 15 карват до 100. Реално погледнато трябва да владеят всички оръжия, защото то се минава нагоре по ранговете през девастатори, през... Скаути след това на... Добре, всеки от Девастатори. моите спални След това има 6 на атаки. тактика, да. 6 атаки. 6 атаки, защото толкова... Поне в хора с Хереси, не знам тук как. В смисъл в... Което значи, че имам 2 зара за атаки. Този, който си го изнесел, след малко ще ядеш плазми орбитал бомбарди. Yes! Да. Разбрахме ли се? Да, мъртви са. Добре. Така, сега с Васко. Къде е Васко? Свърши ли ти хода? Насам беше. Така, Да. за който не е разбрал орбитал Той е бомбарната Център на бомбарда. да, само не го фащаш. Да, само не го хваща. Добре. Добре. Lookout, sir! Чакай първо лудве. Няма значение. Давай. Ти Давай, давай давай, скалца. давай лунда. Еми то едно зарчи. Добре. Такъв. 3. Това е лунд. Лундваш. Lookout, sir. Successful. Ще влезе в този тапанар. Всеки е с поне 2 луна, нали? Смисъл, шеф, че е с 4. Тези са по 3, т.е. 4. Ага. Окей. Как се рано чутиха? 5 плюс cover save. Добре. Добре. Тези имат и чейнсол. Не знам какво ще направят с тях, ако се гледат. С тези нищо. С чейнсворда не. Особено. Аз дори не знам какво движа, разбираш. Този, моля го преместете тук да се скрие. Да, можеш. Трябва да може да Няма мине. да можеш да таковаш. Няма да можеш да... Изстрелям. Няма да стръжеш хубаво. Виж колко инча? 6 инча. 6 инча. Ще може да се ново оръжие. С едно оръжие на фул балистика. Да. Добре. Значи идваш до този и го стръжеш in the fight се. Да. Мога да ти се Чакай, баркна. чакай, не Да, верно. Сори. Изключих. Мога ли да... Driving by. Casual. Реално $2 вместо... скенер и бам! Да. Drive by shooting line. Мога ли да си дисембарк на някакви неща или не? Ако се движиш 6 инча, да. Да. И пак мога да стрелям. Да. Значи тези флеймър типчета. О, красота. Ти нямаш АП на тия чудеси, нали? Те Има. нямат армор. Няма дарма. Да. Дали, АП имат, имам пред армор нямат, извинявам се. Няма. Тези типчета. До 6 инча от вратата му ги сложиш. Така ще ги нареда. Още им да паца. Още един да фаце. In the fight се. Нали, по принцип няма никаква логика да ги нареда така, но се надявам просто да успея този да го бутна. След тук другия демофринц с позорци. Да. Това... Чакай сега. Така прямо може ли фани и тримата? Може да. На практика ги хваща. Добре. Без проблем. Аз всъщност повече движения няма да имам. Всъщност тут. Това мога да набуташ на там. Да, той искам да го вкарам в сградата да не умре. Така че просто байкерите ще го направят място ето. И той ще влезе тук вътре. Той технически... губи лайн в сайта. Тъжно, но какво да се прави? Добре. Сега, нека започнем. Един флеймър от шефчето фаща трима. Добре. Така не мога да го скрива вече, твърде ще е мизерно. Едно е. Трима. Може ли се заш да Давай, за лундове направо? разбира се. Колко ти беше на флеймъра стрента 4? Мисля, че да, ако искаш пробвам. Мисля, че е 4 и А5-5. Така няма да направиш нищо в момента. С флеймърите? Защото majority toughness ми е 6. Тоест аз трябва да фърла... 7? 6. 6. Добре, значи единия флеймър фейл. Може че един. Това само на шестички удрям реално. Какво такова? Рероле. Айде насам. Едно. Нищо. Добре. Те с болтерите па съвсем нищо няма направят. Добре. Давай. А? Да, това е ли имаш? Май ще снимам само синопсис на края на хода, човек. Направо ще брадясам и ще стане клипчето 3 часа. 6. Най-вероятно. И тя играта 6-5 часа. Тя играта сигурно ще е повече. Ясно, защо не го направиш да... Всъщност, Просто с... колко на 3? Накрая на всеки ход обзор. Да, най-вероятно така ще направя. Просто сега са фана да снимам ходовете. Да. Болтерките, две влезнаха. Може да снимам кога има някакви интересни работи. Добре, давай ето електро. Ласкаме.
Значи разметката на първи ход е аз направих Аз не направих този наклон, защото съм позър. Който реши да... Всъщност ти чаржна ли Демон Принца на Драгни или не го чаржна? Просто го обгорих. Просто го стреля. Значи, който използва цялата си армия за един Демон Принц, който общо взето... Който не успя да нарани. Да, така. Какво стана тук? Тук стана... Нищо не става. Да. Драгни загуби един от сайкарите си. От това какво беше? Flying Hive Tyrant, точно така, един Hive Tyrant. И там какво стана? HIV Tyrant. Тук какво стана? Някакви джин глупаци умряха. И... единия Карнифекс умря. Още взето... Накрещяхме се на Карнифекса. Да, значи сайкъра на Драгни крещя... Сайкъра крещя на един Карнифекс. Значи, сайкър е около 2,5 метра висок, Карнифекс, да. Той му крещя и Карнифекса толкова много се оплаши, че умря. Преди това му бях каснал терър. Да. Терър. За да се страхува и като му креснах на земята. Официално, Драгни е терорист. Confirmed ислямска държава в Пловдив. Така, и общо положението е това. Някой е банан. И какво се случи на края на втори ход? Янко ми изби моторите, защото е гъс. Някой се свърши една нормална игра на Warhammer. Да, общо. Така, тук нищо въобще не се слуша. Има ли си измеряха малко? Убихме на Драгни големия Big Bad Demon Prince, дето има 10 000 атаки и така нататък. И... на меча. С общи усилия. Всъщност с мои усилия, ти нямаш никакви заслуги в цялата работа. Накрая какво направи? Прибра оцели 4 лес Кенъна, от които 2 отидаха в моите терминатори. Не. Плазмите му убиха. Плазмите ли да убиха? Не бяха ли някакви ласки? Добре, окей. Убиха. Да, Той направи Rapid Fire плазма в гърба ми. Така, какво стана? Тук убихме на Райно. Има единствената маринка, който не знае какво става тук. Кенефа е жив. Така, дреднота ми нещо му се случи, забравих. Тук не ме помня, сега трябва да обяснявам всичко, все едно съм центъра на вселената. Така. Тиранидите измряха. Тиранидите измяха, за слава богу, защото това е The Great Devourer, нали? И там се позбиха малко. Карнифекса умря, нали? Умря. Да. Взето това се случи. Там Джин, не знам ски бяха колко. Има някакви остатъци. Остатъците само. Има нещо там, да. Така, взето това се случи. На края на втори ход. 3 часа по-късно, ако не е повече. Да. Сега може да играете по-бързо.